Здравейте на всички! Коста! Това е втората част на Minecraft. Minecraft Lion King. Minecraft Survival of Lion King. И сега, както виждате, намерих много камък. Правилен камък. Да се направя яки неща. По-силни материали, де. Не яки неща, както да е. Правим пръчки. В миналия епизод намерихме много храна. Това беше от нормалния свят. Добре, сега първо кирка. А, вей, колко е красиво. Кой да му? Той мога да му. О, майко, колко е красиво. Знаете, аз много всеки фен на този мод, казвам ви, доста мати. Ами, за сега ще имаме камени. Какво направим? Което е? Редстоун. А, знаех сега. Добре, за сега ставам там те неща, защото не съм виждал. Вече? Кога? О, не, о, не, о, не! Вземай го, вземай го! Искам хинти да ме нападат. Бегай, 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 бегай. Рафики! Що не ми казва за стои? Ще трябва с моя меч. Добре, не, няма, защо ти си готов. Не се оглеждам за хили. Точно като... като малния свят. Значи по-различно. Много по-различно. Брат. Ганс. Тирам при Рафики. И дано някой да ни нападне. Защото не съм готов. Добре, стига с това шептение. За сега ще станем тук, ще се направим нещата, сега на това не е нещата. Тъй, едното е да се получи. Това е наистина странно. От оранжево да стане той, бати. Добре, ай ще изпечем малко храна. Защото вече почвам да го играем. Чай ще изям един банан. Искаш ли го, а? А? Искаш ли го, а? Бъй, това е наистина като бисквити. Искаш ли го, а? Жими! А? Питам да. Той пък иска... О, бъй! Колко трайно, я колко да. О, бъй, беше много вкусно. Никога не съм пробвал. Но са оранжески. Добре. А, който е? Това да не е прави чугъркин. Там, нищо. Сега не виждам никакви животни, но това малко ме разочарова. Колко ли лесно се намерят хиени? Знаете, не знам толкова много неща, отколкото мислите за този свят. Колко е студено. Ами, Рафики, ще станем тук на малко. Ах! Гадня. А, чакай, това не са хиени. Там видях кол, трябва да го взема. По плюс това трябва да бия малко хиени, тъй че... може би... А само там на хиените, че трябва да се държа меча под око. По-скоро хиените под око. Но те са доста манички, а иначе... А, какво става? Мисля, че те се хранят с... тя. Не знам сега... А, хиена! О, не, твърде много хиени. Ами, ще ги бях от така. О, майко! Това е много мастерсно. А, бей, какви са тя? Ще успея, ще успея, ще успея.
спяха, спяха, бега, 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 бега. Трябва да бегам, трябва да бегам, не съм готов, не съм готов, не съм готов, не съм готов. Техи, не са силни, бегай! Чакай, колко имам? А, бай, пе! Бегай! Пет минути вече са минали, бах ти, точно ми трябва 100 епизода да малко да се развия и да намеря предстоун диаманти. Такие доста са яки. Аз съм ги виждал. Бегай, бегай. Бегай, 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 бегай. Стига се, бастеска, Рафики. На нита израфикам се. Значи имам ни 5. Чакай, какво да мога да направим ски? Къде ми е? О, не. Книгата я изгубих, защото един път умрях. Защото исках да таковам, да отира с чит. Не с чит. Не, че съм използвал чит, а че таковах TP дрън дрън дрън. Да. Но паднах в подземното и умрях и да. Ще се върна като взема книгата. Добре, върнах се с книгата. Я да видим. Portal Location. Да. А, то показал провала, бе. Това е много яко. Bring Rafiki, speak to Rafiki in the 3 center, дран дран. А, вей! Това е яко. Добре, това въобще не го очаквах. Само той ли? Да, бе! Не, сега. Какво мога да направя с това? Не мога. А, бе! Добре, съжалявам за пи, ама аз сега по-късно. Добре. Добре, кога ще стане сутра? Мен ми писна тук да чакам. Добре, значи тези хилини трябва да ги цепя 100 пъти, за да мога да направя нещо. А ти стига си викал! Я мога ли да го дам? Не мога. Да, той е някакъв, той е катака, бог. Боже, наказание. Yes! Yes! Мога да отида да взема този кол, където и да бе. Където и да беше. Чай да промним номера. Защото го види. А, е го там. Това има доста шумотни. Мога ли ги избяза да... О, е! Ще ядем. Ще ядем, ще ядем, ще ядем. Ааа! Да, сигурно сега ще ям. О, не, хиени. О! Това е правя сега. Да, ти още ли съществува? Те трябва да изгорят сега. Мога да ги има без да мога. И бега, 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 бега! Не. Надо се ли, трябва да го такова написва. Ало, ебе! Ох, сяха да ме убият и трябваше да почна съвсем от начало. Сори хора, ама трябваше да го направя. Е, сега къде вече ги няма. Изи. Или няма да свърна. О, пак ми свърши времето. Ами взем кола и съм. Няма ли крадеш? Добре, няма да ги цепя сега, защото това не трябва да взема кола. Ами, това беше за днес. Благодаря, че бяхте с мен. Всъщност това не е само за днес, аз ще правя и още един път. Ами ще се видим в другата серия. Ще се видим тогава.